Уважаеми дами и господа, нали там 30% инфлация в България, 20% инфлация до 2 години, 20% до 3 години и още 30% до 5 години. Така че хора, които дължат нещо, не дейте натоварвайте и нека да се смекчи 3% БНБ инфлация, да е по-лесно за на територията на България. Това нещо трябва да бъде изплатено, не да продавате всяко нещо. И трябва да бъде изработено, реално погледнато. Това е допълнение спрямо нещо преди 5, айде още 5 години, като по-малък, за тогава преди 15 години. И това, което мога да кажа. Благодаря за вниманието. Така че аз, когато се майтапа дистанционно, то е защото... Сега ще ви кажа как се прави комуникация дистанционно да е по-лесно. Дистанционно се прави така, че просто, сега ще ви кажа, когато правите нещо, да ви науча, поздравявате спрямо възпитанието си някъде, когато сте, и като не сте били на един стол последователно за нещо, последователно психологически, знаете отговор, да е по-лесно. Аз съм по този начин, това, което мога да ви кажа. Благодаря за вниманието.